И здравейте хора, в днешният шорт ще ви покажа моите Lava Bear тетрадки, които вчера ги взех от Метро. Ще бъде доста яко да ви ги покажа. И да започваме първо с ето тази тетрадка, която е първата пред нас. The Forest Lava с мечето. Тук можеш да си напишеш името. Чакайте, малко ви е друго, защото с едната ръка държа, с другата е свободно. Ето тук може да видите, че пише Lava Bear. От другата страница е мечето и пак Lava Bear. Ето самия дизайн на тетрадката, много е яка. Тази ми е една от любимите. Всички ми са еднакво любими. Разбира се, взех си и раница и несесери и всякакви такива неща, но тях искам да ги показвам в видео. Поточно в шорт, защото то е много кратко. Вижте сами колко яки са страниците. То по принцип в Метро не видях кой знае колко деца. Имаше деца ден, но не бяха чак толкова много. Аз мислех, че поне почти цяла България ще е в Метро, но да. Много е хубаво. What? Не, това са подписи. Аз взех, че има. Супер. Дали на всички тетрадки, между другото. Да, ето. TikTok, YouTube. Абонирайте си за тях. И за моя канал. Така. Тази тетрадка е много яка с мечето. Lava Bear. Дали тази ще има? Да, ето има. Чакайте дистанционното на страна, че ние си взехме ново, защото това го щупих без да искам. Така. И да, и тук има подписи. Тези ги отделяме сега на страна и е ред на тези голямите тетрадки. Голям формат, защото съм в 5 клас. Мечето и пише пак Lava Bear. И няма да ми стигне времето тук. Чакайте да видите ли тук има подписи, ще пауза. Да, има подписи. Lava Bear Everywhere пише. Ред е на синята. Ето го мечето. Ето и тук пише Lava Bear. Доста яки тетрадки. Вие пишете кой клас сте и дали имате такива тетрадки. Да, има и тук подписи. Абонирайте се за канала ми с камбанка.